Да обичаш риба означава толкова много неща. Да обичаш да я ядеш, например, веднага щом ти се дояде. Да обичаш да я ядеш на планински връх, на лодка, във влака, на капака на колата, в офиса, на крак. Да обичаш да имаш запас от различни рибки в различни сосчета с различни подправки под ръка. В шкафа, в раницата, в джоба. Защото обичаш да не планираш. Защото обичаш някой друг да я сготви. Да, нормално, то си е голяма отговорност. Чистене, готвене, чакане, кости, тромава работа. А като си на зор, на път, какво готвене? Ние пък обичаме точно тази отговорност. Обичаме да я почистим. Обичаме да я нарежем на удобни за хапване парченца. Обичаме да я сготвим без сос, с сос, един, втори, трети, с подправки. Обичаме да затворим вкусна, здравословна и пълноценна риба. Готова порция. За да можеш да си я отвориш по всяко време и навсякъде. Защото знаем какво е да обичаш риба. Диавена прави обяд и вечеря. Ти правиш каквото си искаш.